80% от замърсяването на питейните инсталации се случва в сградната инсталация. Най-добрият вариант, за да имате чиста питейна вода, не са химикалите или филтрите, а просто няколко основни параметъра. И основните са три: обмяна на водата в тръбите, температура на водата в тръбите и, разбира се, турбулентния поток. Казвам се Калин Колев и се занимавам с инсталации във ВиК сектора вече почти 25 години. Витоша Арт е един проект, който е един от топ проектите в столицата ни. Инсталационната система, която ще бъде вградена в този проект, е произведена от нераждаема стомана, като сме предвидели общите части, или там където е инсталационната шахта, да бъде монтирана висококачествена нераждаема стомана. За изграждането на апартаментната инсталация сме избрали системата SmartPress. Едно от основните й предимства е, че при нея не се налага използването толкова много на фитинги. Всеки един фитинг води до потенциална язва, също така и до потенциална загуба на налягане. Голямото предимство в сравнение с традиционните системи в България, които се използват, например полипропилен, е, че тук нямаме термична обработка, разтапяне на материал, отделяне на вредни вещества и най-важното, при малко невнимание от страна на монтажника е възможно да се получи стесняване на вътрешния диаметър, който води до един постоянен шум, когато водата протича.